Обещах ти на лично съобщение, че ще отговоря днес, така че ще те вмъкна в приготовленията ми за плажа. След малко отивам на плаж, както се вижда. И докато се приготвям, ще ти кажа 10 не чак толкова популярни факта за мен. Надявам се да ти бъдат интересни, така че да започваме. Факт номер 1 е, че първата си книга издадох преди 7 години. От тогава съм написала 7 книги и всъщност пиша стихове още от предучилищната възраст. Често ми пишат в коментари, че всички сме станали писателки, сравняват ме с разни момичета от Ергена, но истината е, че не съм започнала да пиша вчера. Хората понякога търсят къде да си излеят злобата от нещастния си живот, но това няма как да промени факта, че писането е част от мен от дете. Факт номер 2. Не обичам прекалено цветните дрехи. Обикновено ме виждате облечена в черно, бяло, бежево, класически цветове, но дори да излизам само до магазина или да хвърля букулка, пак се приготвям, пак си подбирам дрехите, слагам си парфюм. Просто за мен това е уважение към самата себе си и към околните. Факт номер 3. Имам алергия към полени. Затова не обичам да ми подаряват цветя. Кихам, изприщвам се, много зле се чувствам, но пък много обичам бижута и предпочитам да ми подаряват бижута. Между другото, тази слънцезащита е стигна жива. Ще ползваме вече втора година и съм много доволна. Не гледайте, че сега лицето ми е бяло като на мумия. Ще го размажа после и ще изглежда по-добре. Няма да се разсейвам повече. Факт номер 4. Често ме питат за ринопластиката ми. Истината е, че тя не е просто един каприз. Наложи се операция, тъй като носа ми е чупен 2 пъти. Веднъж в предучилищната, веднъж в училище. Имах 2 фрактури, които с времето ставаха все по-зле. Нямаше как да отлагам повече операцията. И това, което се случи, е, че премахнаха цялата деформирана кост от носа ми. Взеха ми от реброто. Ето тук може да видите белега. И изградиха нов нос, който аз харесвам и това е най-важното. Факт номер 5. Обожавам да пътувам. Била съм в 24 държави, на 4 континента и най-вече обичам дестинации в Африка и Азия. Факт номер 6. Първата ми бизнес идея беше когато бях на 15 и не просъществува особено дълго, както може да си представите. Работя от 13 годишна. При баща ми помагахме в офиса и всъщност родителите ми са ме възпитали да бъда независима жена и да не разчитам на някой мъж. Факт номер 7. Винаги съм си представила, че ще бъда от онези майки, които работят до последно, но бременността ми буквално ме повали. Първите 4 месеца бяха ужасни. Имаше дни, в които буквално си мислех, че умирам. Не съм споделяла нищо за бременността ми, понеже се старая в профила ми да има позитивно съдържание, от което да може да извлечете доброто и да може да си помогнете и вие в някакви ситуации. Затова нищо не съм споделяла. В момента съм в 5-я месец. Просто при мен е малко по-тежко. Радвам се, че не ми личи, както казват повечето хора, но наистина си мислех, че ще умра първите месеци. Вече съм по-добре, щом снимам това видео. Факт номер 8. На повечето хора сигурно им изглеждам като екстроверт, но истината е, че съм интроверт. Най-много обичам да седя вкъщи, да гледам филмчета, в уют със семейството, с любимите книги и аз не го приемам като слабост. За мен това е моята природа. Факт номер 9. Имам инженерно образование. Инженер съм по телекомуникации. Абсолютно сериозна съм. Живота ми не е само книги и бижута. И факт номер 10. Най-голямата ми гордост не са наградите, които съм получавала. Честно казано, не съм ходила да вземам голяма част от тях. Понякога чувам, че хората си плащат за награди и затова не ги качвам особено много. Не съм плащала, нито съм кандидатствала за нито една от наградите си. Давали са ми ги организаторите, но това не е важно за мен. Най-голямото постижение и това, с което се гордя, всъщност са жените, на които съм помогнала чрез книгите и обученията. Защото чета коментарите, чета съобщенията и виждам каква трансформация провокират. И съм много благодарна, че ми пишете, че ми звъните, че се свързвате с мен и ми казвате всъщност какво е отключило това във вас. И ви обичам. Благодаря ви много.